Култът Митра. Календарът на светлината. Здравейте, уважаеми читатели, здравейте, уважаеми зрители! Повече от 16 века една древна религия мълчи. Нейните храмове са разрушени, жреците й са изчезнали, книгите й никога не са достигнали до нас. Останали са единствено камъкът, релефите, надписите и една загадка. Из цялата Римска империя археолозите са открили повече от 400 митреума, от Британия до Сирия. Навсякъде се повтаря една и съща сцена. Млад мъж с фригийска шапка пробожда бик с нож. Около него стоят куче, змия, скорпион, гарван, дама факлоносци, слънцето, луната, зодиакът и още много дребни неща. Вече повече от 100 години учените се опитват да разчетат този странен език. Написани са хиляди научни статии, предложени са десетки хипотези, но митреизмът продължава да бъде определен като една от най-големите загадки на древния свят. Повечето съвременни изследователи приемат, че римския митреизъм произлиза от древния ирански бог Митра. Но достатъчно ли е едно и също име, за да приемаме, че става дума за една и съща религия? Защо във Ведите липсват аврактонията? Защо в Авеста няма митреуми? Защо римския Митра притежава символи, които никога не се срещат в иранската традиция? И дали изобщо задаваме правилните въпроси? Тази книга не започва с готов отговор. Тя започва с съмнение. Съмнение към утвърдените интерпретации, съмнение към привидно очевидните истини и преди всичко желание фактите да бъдат разгледани отново. Не за да бъде разрушена науката, а за да бъде продължена. Защото науката не се развива чрез повтаряне на стари отговори. Тя се развива чрез нови въпроси. В основата на това изследване седи една проста идея. Какво би станало, ако всички символи на митреизма не са отделни митологични изображения? Какво би станало, ако те представляват части на една единна система? Ако тавроктонията не е просто религиозна сцена, а модел на времето? Ако животните не са случайни, а календарни знаци? Ако степените на посвещение не описват само духовния път на човека, а движението на самата година? И ако цялата митраистка символика всъщност представлява една космическа карта на светлината? Именно това е голямата хипотеза на книгата, че римския митраизъм може да бъде разчетен като календарно-космологична система. Система, в която сезоните, звездите, зодиакът, животните и посвещенията образуват един общ разказ. Разказ за смъртта и възраждането на светлината, за годишния кръговрат, за човека като част от космоса. Първата част книгата проследява произхода на самото име Митра. Сравнява индийската, иранската и римската традиция, разглежда древните извори, археологическите паметници, античните свидетелства и показва къде завършват сигурните факти и откъде започват научните интерпретации. Втората част е посветена на най-известното изображение в митраизма – тавроктонията. Тук всеки символ е разгледан самостоятелно. Бикът, кучето, гарванът, скорпионът, змията, факлоносците, лъвът, но не като отделни образи, а като елементи на една голяма композиция. Постепенно отделните части започват да се подреждат като парчета от древен пъзел. Третата част разглежда 7-те степени на посвещение – Коракс, Нимфос, Милес, Лео, Персес, Елеодромос, Патер. Вместо да бъдат възприети като духовна иерархия, те се анализират и като възможни етапи на календарния цикъл. Така посвещението придобива ново измерение. То вече не е само израстване на човека, то е участие в самия ритъм на природата. Особено внимание е отделено и на Балканите. Днес именно тук се намира една от най-големите концентрации на митраистки паметници в пределите на някогашната Римска империя. Релефите от Сердика, Рициария, Улпия, Ексус, Нове, Сексагинта Приста, Суходол, Вировско, Герман и още много други. И още десетки находки показват, че нашите земи са били едни от големите центрове на римския митраизъм. А дали той не е възникнал по нашите земи?
Дали неговия уникален синкретизъм всъщност започва от тук? Тази книга не твърди, че е открила окончателната истина. Подобна претенция би било несериозна. Тя предлага нещо друго. Нов начин на четене, нов модел, работна хипотеза. Покана да погледнем старите факти от различен ъгъл, защото понякога истинския пробив не идва от новите археологически находки. Той идва тогава, когато познатите символи започват да разказват нова история. Всеки читател сам ще реши дали тази реконструкция е убедителна. Но ако след последната страница започне да гледа на древния митрилизъм по различен начин, ако започне да открива ред там, където преди е виждал само загадки, ако започне да задава нови въпроси, тогава тази книга вече е изпълнила своята цел, защото никой не достига истината преди да е поставил под съмнение онова, което смята за истина.